Здравейте, приятели! Добре дошли в играта Wick. Това е, мисля, че 8 епизод на играта. И нека продължим вечното ниво от 2 до 3. Та, нека да започнем да видим какво ще стане този път. Надявам се да не съм много блестящ или тъмен, но за всеки случай ще включим лампата. Така, нека да затворя това тук. Идеално. Така, нека да продължаваме. Да видим какво става в играта. Да, това сме го чували. И да видим дали този път ще успеем да минем 2 до 3. Мишката пак е някаква бързата. Забрал съм контролите, от доста време не съм играл Wick. Така. Да видим какво ще направим в този епизод. На Wick бягаме от то, което... Ковци падаме. Трябва да се ориентирам да, така, да гледам свещи, защото почва да свършва и там свети. Така няма. Така ще вземе свеща. И продължаваме. Само че пътя не е на тук. Между другото, очаквайте скоро да има и Sophie's Curse. За момента май съм качил само един епизод. Събоним ли бе? Ти се ебаваш. Сериозно, точно ще викате тоя и големия. Сериозно, сериозно. Игра, какво ти става, бе, игра? Ах. Назата игра. Може съвсем скоро е да приключим с игра, докъде сме стигнали, защото няма минаване това нещо. Вече колко епизода са мъчим, сме на едно и също ниво. Ако искате да спра с играта и да започнем някаква друга на място на нея, оставете долу в коментарите вашето решение. Защото аз съм склонен да спра тая игра, защото няма минаване. Или ако знаете как да се мине, пишете долу в коментарите. Съм любопитен да разбера. Добре, всичко е окей. За момент. Така... Иначе, мисля другата игра да е Monstrum. Малко старичка, но определено е добра игра. Там трябва да опитаме да оцелееме. Т.е. да намерим материали за съответното как да избягаме с лодка, с подводница и с хеликоптер, мисля, че беше. Така че... Съвсем скоро очаквайте и тази поредица, но точно не знам кога. Постои ми да е намера да изтегля и да видя дали компютъра ще може да я продължи, дали ще я поддържа. Защото сега в момента играя Wick и компютъра подгрява. Свещи. Йок, пари за свещи. Там видях някаква свещ, а това е в колибата. Къщата. Между другото, може да избегнем
големия като се скрием в къщата, но това не помага, защото ако ни преследва, има и друг, който ни преследва. Ще стане страшно. Добре, вънка се разъкаха. Опа, че е по-стана. Знаем ти репликите, можеш да си ходиш. Чакай, знаем ти репликите, ходи си там, паши някой друг и това е. Окей, финис. Целта на тая игра да се отървем. Т.е. да избягаме и да доживеем до... О, и да доживеем до... 6 часа ми се кивеше. Нещо такова беше, не знам, до сутринта. Много въпрос. Не трябваше да бъде. О, е там някакво свети нещо. Ех, значи... Бър, къщата на къде беше, бе? Къща, плиз. Опа. Не знам къде ме бъде, така че... Ще да. И да ти са не види. Да, добре, хубаво, точно пред мен е. Да ти са не види. Искам да я запаля. Така, тук сме близо. Мама ти, да ни казвам кво. Не ли се, чао? Ето къщата трябва да е на тук, да. Да, точно трябваше да стане. В момента сърцето ми скача като полудяло. Целия съм на ногти. И... Какво? Добре, това къде съм сега? Сто клечки, о, две клечки, трябва да се намеря свеста.
Страст и намера, проклета свеж. Точно до мене ли ще се е печага? Айде печага, кажи ми честно. Това виждам някакъв бърк. Не. Остави ми една клечка. И съм я в таса. Нямам свещи, защото няма пари. Къщата е тук. Мама му стара. Точно пред мен. Добре, хубаво. Добре, та къща няма ли свещ, бе? Аре, една свещ, бе. Молица. Свещи? И бака не светят. Да, мерси. Храст, спокоен. Храст, бъде спокоен. Защото ще падам от стола. Майка ти, майка ти, майка ти, майка ти, майка ти. Извиняй. Избиста. Лоше да, лоше да ме преследва. Ай, сега ме преследваме. Малка гнида. Уху! Ай-я-я. Аре, това време е да свършваме. Пропротих се 50 пъти. Фак! Защо та малката ме преследва? Не. Не, втасах я. Много я втасах. Това ме е само една клечка. Това време не тече. Става мамата страх. Това може да псувам, но... Майко... Ако беше реално, ще ти шибна да шамара чисто. Майко ти та... Да, хубаво. Това не е купче. Съндък. Съндък. Това е много кофти. Да е тъмно. И да имаш една свеж. Крак, виждам та! Виждам та крак. Крак, изчезни оттам. Крак. Крак, махай се оттам. Крак, бе. О, шет. Бегам. Това ли е звука, което исках да чуя? Това беше втората камбана. Какво става тук? Тая игра е бъгна. Не, а тука. Вале! Минахме го! Минахме го! Yes! Минахме го! 3 часа, даме господа! 3 часа! Абе, не разбрах нищо, ама... Дай! 3 часа! 3 часа!
Yes. Още само прича. Това са Оскар аут. А, имаме си нов член. Еми, какво такова? Добре. Страхотната, страшна четворка. Супер. Минахме 2 часа. Майко от мила часа. Момент, да, той пак не мога би ако... Еми, живи здрави. Дойде момента да се порадваме, че минахме 2 часа и сега сме на 3-я час. Явно играта ще продължи. Толкова смъкем на 2 часа. Ай, накрая... Добре, чай да взема тази свещ, че... Хиляда пъти се върна в нея, хиляда пъти я подминах. Като тук се зарадвах. Няма да се обръщам. Добре, тук има някакъв нов. И то нов. Си е бал да ни кажам какво. Сетите са какво. Тота познавам. Ти си стар, аз изчезвам. Чао. Чао, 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 чао. Не ти има гони, бе, не ти има гони, си та гони, аз си на тебе. Гониш ли ма? Няма гониш ли ма? Да, така. Така. Здрасти. Да ти и колата ти. Тук пътеката... Keep moving. Не! Damn! Motherfucker! Притука свещи, мещи, човек изгаснаха. Кво стана, кво ни стана? Става си... Да не кажам кво. Колко всички разполагам? Свет. Вече. Там има някаква... Някаква свещ да вземаш. Обаче сега го изкарах без свещи. Защото криза не че нещо, де? Няма пари, няма свещи, а не са пари. Всичкото друго е. Което... Бе, бах ти скачи, защото нещо се развръща. Остави ма. Добре, къде се натиках, бе? Къде се натиках, бе? Мама ти... Да не кажам какво. Изкарах се къл. Е, не скочих ми. Малко съм свикнал. Майко, то от мене, бе! Ко пражи, чая? Нека се ходим! А! То още по-гаяно, но то дебеля, а ето е така... Еми, дай ми господа! Не тия работи имаме, търсим някаква купа, някаква дранкалка и така лопата ли трябва да е, както е. Мисля, хубав епизод беше, минахме 2 часа. 2 часа минахме. 2 часа ме хора, 2 часа минахме. Така, и това да е края на епизода. В следващия епизод, който ще е 9-ти, мисля. 9-ти епизод, който ще ни очаква едно голямо приключение с това, което...
излизам въздуха, то които ме гони и то които не се появява. Екстра. Да, мисля, че остават около още 3 часа, мисля, че до 6 часа трябва да сме сутринта. Ако ви хареса това видео, може да го харесате, да го споделите и ако искате още много такива клипове, геймплей, готвене и влогове, които честно казвам влоговете малко не правя, но разходим се да се промени. Също така може да се абонирате за моя канал, може да споделите това видео да достигне повече хора и това е. Чао и бъдете здрави!